Награждаването ще извърши господин Радослав Вълчев. Виждам го тук в публиката. Той е бивш състезател и организатор на популярният вече турнир Max Power, който тази година ще има пето поредно издание. На пето място се класира състезател с номер 29, Ивелин Иванов, Animal Zone Поморие. Четвърто място за Николай Рашков, Олимпия Джим Варна. Място бронзов медал за Красимир Петров, Леон Казалък. Второ място сребърен медал за Николай Костадинов, Славия Спортия София. Класически културизъм до 180 см. Николай Николов, Леон Казалък. Той е подкупен.